Знаехте ли, че в България има 22 000 деца и младежи с някакви двигателни увреждания, които, въпреки тези увреждания, имат голямото желание да учат. Но това е голяма пречка за тях, защото във всички български училища липсва достъпна среда. Като по-конкретно това включва рампи до сградата на училището или гимназията или университет, липса на асансьор или пък стълбищен робот за достъп до горните етажи на сградата, както и високи прагове на класните стаи и кабинетите, прекалено тесни врати на тях, както и на училищните тоалети. Това може да се промени благодарение на програмата за безопасна и достъпна среда, която в момента предлага финансиране за поправяне на тези проблеми, но тази сума в момента е крайно недостатъчна. И желанието на нас, младежите и децата с увреждания, е тази сума да бъде вдигната и финансирането на общинските и на държавните училища да бъде 50/50.